Защо кортикостероидните препарати помагат на някои пациенти с дискова херния и симптоми, които слизат по крайника, а на други пациенти не? Отговорът на този въпрос може да се крие в самото естество на проблема. Здравейте, аз съм Румен Михайлов, физиотерапевт от Physiofix. За да имаме симптоми от неврологичен характер, мръвучкане, изтръпване, болка, от кръста, слизаща по бедрото под коляното, означава, че коренчето е подложено на компресия. И в коренчето не влиза достатъчно кръв и кислород, които са нужни за правилната функция на нерва. Основната роля на кортикостероида не е да редуцира хернирането, а да намали възпалението в зоната, което при някои хора може да е достатъчно, защото подутия оттекъл нерв ще се свие, ще се намали компресията върху самото коренче и симптомите ще намалеят. При тези пациенти възпалението е основната причина за симптомите в крайника. При други пациенти основният проблем е притискането на коренчето от самия диск, който е навлязъл в форамена, и съответно редуцирането с кортикостероидни препарати няма да даде задоволителен ефект. Имаме механичен проблем, съответно решаването на проблема също трябва да има механичен характер. Тоест, мануална терапия, упражнения и силово натоварване. Ако имате нужда от терапия, ни потърсете.